За мен протеста е един много як купон. Много съжалявам, че започвам така, защото положението е ужасно сериозно и ние се борим за много базисни неща, които хората в Европа имат, а ние нямаме. Но и аз страшно се забавлявах на протестите и страшно ми беше радостно, че виждам толкова много мои приятели. Протеста успя с това, че ние се видяхме, че ни има. Аз в момента, аз се съмнявах, в момента знам, че има поне 50 хиляди будни граждани, които искат работеща съдебна система и свободни медии. Аз не знаех дали ги има тези хора, сега знам, че ги има. И че следващата протестна вълна, когато и да се случи тя ще е помитаща. Има много хора, които по някаква причина не излезнаха на улиците. Аз се опитвам да разбера каква е тяхната причина, преди да ги съдя. Според мен най-важното е да не си мислим за бъдещето, например, да не си мислим за това, че нямало да има за кой да гласуваме или нямало алтернатива. Важното е да свалим това правителство, важното е да покажем, че не сме доволни с сегашната ситуация, алтернативата ще се появи. И ако трябва, ще продължат. Важното е хората, които управляват, да знаят, че някой ги гледа. И че при всеки следващ лош избор просто ще сме на улицата. Как си представим идеалната България? Първо, България е едно абсолютно уникално място. Аз в това се убеждавам все повече. Има уникален климат и уникална храна. Като уникално значи няма го никъде другаде по света. Идеалната България за мен е да си запази тези неща, които има, защото в момента е на път да ги загуби. Как си я представям идеалната България? Абсолютно енергийно независима от всякакви други държави и корпорации, да бъде захранвана единствено с местно произведена енергия и да яде местно произведена чиста храна. Това е за мен идеалната